Здравейте, аз съм Шаро Хекс и както виждате днес играм Garry's Mod Pedalware и пичове. Най-накрая ни се падна някаква яка карта, а именно Паралакса. От кога не я бях играл, все ми се падат някакви шитави картички, окей. Перото е ето там, аз направо се запътвам към онова мое любимо място, дето по принцип не мога да го скачам. Но да видим дали ще успея да се кача сега, а? Ай! Дям, изпуснах. На хопчето. Фак. Еми, шанс е. Поне няма да седим на едно място. Хиуау! Къде? Най-отгоре отиваме, нали? Най-отгоре. А така. Само да не е тука педенцето, а? Я да видим. Мац, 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 мац. Тия, които не могат да се катерят, ширят на друго място. Са, какво да правим? Нека дърници сме. Освен това разбрах, че аксесуарите са перманентни. Аз изобщо не се бях интересувал дали остават завинаги. И което значи, че като събера 1000 точки и си купя този дабл джамп, дето така повечето имате това на гърба, дето име. Освен това може си купя и линия. Тази линия знам, че си е безкрайна, да е. Ама се чудя каква. Може би, я да разгледаме какви има. Ето аз исках да си взема с зодиите. Не знам защо. Ох, това изглежда отвратително. Вау. Но, както казах, ще си взема такова за джъмпа, за да му скачам по-високо, да бъда господ. Тук ако седиш, ще умра от скука, знаете ли. Какво танцуваш, бе? Не си в стриптиз бара! Сега това, че ти си стриптизорка, не значи, че и тука трябва да се кълчиш, я. Марш, марш, марш! Грешница! Какво имаш на главата? Ужас, крокодилска глава ли е това, бе? Ужас! Па си грозна на всичкото отгоре. Така. Има и такава нова опция за гравитацията, ако не сте видяли. Дето не свалят кръв, когато падат откъдето и да било. Но струва 3000, според мен не си заслужава. Това трябва да си продам и черния дроп и айфона да си продам. Така. Опа, айде, готови сме. Какво става, момци? Предавате на живо от гробищата. Найс, браво. Неончо. Предната игра ти спечели. Кво ме гледаш, а? Само не ми се върти, а? Чули? Ох, две зомбита. Паси, защо половината сте умрели тука, бе? Искам живи. Е, си вземам ялото и... Опа. Перото ли мина? Нека дърно педо. Мац, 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 мац. Ох, боже, тя те водя на праснар. Ти обръснат стърчащите косми. Къв е тоя косъм, е такъв един косъм. Ох, чайте. Ще си скъсам слушалките тука. А тоя стикмен даже очила сложил. И много си готим, бе. Е, най-накрая един нормален човек. Браво. I'm a stickman. Ужас. Само не ми танцуя, аз се махам от тука. Педи! Къде си, Педи? Няма да те търса цял живот, айди идвай. Не базикам се, бе. Стоиш къде си искаш. Не сме кой знае колко малко хора и ще е по-яко ако бяха две перута. Все пак картата е доста шантава такава. Разве дали нямаше пак да е твърде изи? Не знам. Какво бягаш, бе? От перото ли бягаш? Ми, аз не го виждам, ама. Айде. Какво са, не мога да скочиш, а? Айде! Мяу! Идвай, бе, Бени! Бени! Мале, като ще им скочи... Опа! Оп! Фейл, педо! Фейл, педо! Къде отиде толкова бързо това педенце, бе? Мале... Добре, спечелихме! Да се надявам, надявам се, педо, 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 плиз! Не се поморих достатъчно. Fuck my life. Hi, my name is Катрина. Браво, бе, Катрина. Ох, ударих си главата, fuck. Fuck my life. Ужас, сега ще умра. Усещам си смъртта. Oh, fuck. Така. Да видим. Pedal Bear is free. Дали сте успея да спечеля три поредни игри, без да умираме и така?
4 минути трябва да оцеля. Само 4 минути. Е, нищо. Ох. Така, оу. Започва да ги изнасилва. Браво, браво. Ха-ха. Така. Тук сме отново. Мялото и Стикмена. Липсват двете зомбита и едното нормално момиче. И аз искам най-накрая си смена този скин, за да не приличам на момиченце, което иска да бъде изнасилено. Поне че не съм да. Така. Да видим. Най-ефтиното нещо. Пфф, ужас. Не, няма съм най-ефтиното нещо. Ще бъде нещо откачено. Е това малкото. Охо. Ама аз имам да прекарам още цял живот в сервера да го си купя това. Ужас. Кой за бога би си купил октопоп? Ле. Негро. Не, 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 това ще съм. Трябва да съм възможно най-малко да не ме вижда педенцето. Тия са резервирани по... по едно струват. Ма не може. Си взема нова малкото и си сложа такова. Сумбреро. О, да. А, не он че умрявам, браво бе. Тая Катрина е убила само двама. Много добро педо е, да знаете. Аз тая малко колко съм убивал. Тя с толкова трима. Оу! Леле, мале. Как те е прекършила само. Ужас. Браво, браво, браво. Още 2 минути. Мале, много бавно минава времето нещо. По принцип минава по-бързо. Но нещо ми е твърде спокойно и времето просто... Твоята кожичка, необръсната перка. Рън, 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 рън. Ей са времето, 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 времето просто трябва да мине. Трябва да мине, трябва да мине, трябва да мине. Фак, газ, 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 газ. Дупката, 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 дупката. Леле, мале. Сериозно ли не ме подгоних, остана? Майко. Зак. Окей, няма. Малко се напрегнах аз. Нищо. Положението е овладяно. Перото го няма. Поне за момента. Така. Много знае да си прави бавки. Я да видим пак. Тук ли си? По краищата ще вървя. Ту-ту-ту-ту-ту. Няма педо. Отляво, по-дясно. Окей, тръгвам на тук. О, мале, това са собствените заводчета. Леле, тук ако ми изскочи, просто няма какво да направя. Няма да имам време да се обърна. Аз, ще забия просто, ако видя тази голяма черна мечка. Не черна, кафява се та. Мечка. Пенкамто, папа. Ужас. О! Хилоу. Тук сме разсаме. Ела. А, ще ми танцуваш? Окей. Чай поне да клекна. Айде. Ужас. Добре. 5, 4, 3, 2, 1. Оу, ея. Две поредни победи. Така. Колко събрахме? И още малко сме и 1000. Айде като за финал, плиз, педото. Педо, педо, педо. Аз съм педо! О, аз съм господ! Йес! Йес! За пореден път! Ей, сега ще умрете. Ай, фри, биче, сайде, белито, защото си прави мако! Шархазма! Оооо, стикмени! Всички! Всички под ножа! 5 човека са лайф! То вече не останаха живи! Мале, колко сте ми вкусни! Мале, ще ви изям! Лата са! Ще ви намажа на филийка с масълце! Така ще ви изям! Чайте са, не! Тука сме! Да видим. Има ли някой тук горе?
Би трябвало да има. Винаги има. Чайте, аз обърках май мястото. Май обърках мястото. Не, не съм го объркал. Вуаля! Але хоп! Хоп, хоп, хоп! Не. Fuck it! Ох, това го помислих за живичко. Да, те са повечето, ще са тук. Не, идвам след тебе, идвам след тебе. О, да, о, да, о, да. Петичка с гарнитура. Така. Като не можеш да се катериш, ще го поемаш. Хм. Ето ки тея, умрелци. Та имаше доста хорица. You scared the living shit out of me. Ау, фел, защо? Ау, фак. Чай те напрегледам тук. Не, няма никой. Ех, как точно сега не мога да се кача, бе? Тем. Ужас. Тотал провал. By Big Daddy. Добре, да е поне убих доста хора. Дори с толкова да си остана. Опа, объркахме пътя. Уно моменто. Чайте да не си хъбам много стамината, че ще ми трябва. Ох, хайде сега да се кача. Сега да се кача. А време е вече. Сега толкова провали, преди се качвах от първи път. Защо си удрям тъпата главица горе? Педлото толкова ли е високо, толкова ли е дебело? Ужас. Не мога да се кача. Какво ми става? Преди само веднъж го фелнах, а сега 1000 пъти. Мразя го това. Аз кача ли се там, те и другите ще умрат. Не мога. Отказвам се. Ще хора да видя пак на това последното място и така. Там ако има някой, иначе тия там някой друг да си ги убива. Не и аз, не и аз. Отчаях се. Не мога, така тъне съм. Мога да скоча просто и така напред. Отврат. Тук няма никой. То няма ми стигне времето. Дайте ще захвана една тука. Не. Той е неон, какво пише, бе? Ужас. 20 секунди. 20 секунди, 20 секунди. Тай, бързо последен опит. Не! Просто ще седе тук и се радявам да скочат. Гладно, педо. Гебам, please revive me. Да, да. Е, няма. Няма. Не се подлагах. Еми, нищо, 5 човека. Всички сме с 5 кила. Найс. Ей, пичове, това ще бъде всичко това видео. Надявам се да ви харесало. Ако така може да го харесате, да оставите при коментар и да се абонирате за моя канал, за да намесите всеки ден. Не забравяйте, линк към всичките ми социални мрежи може да намерите до описанието и Борича гледахте. Бай-бай!